ето това е един скриншот от онлайн медия, която е публикувала информация за тази тежка злополука вижте последния начин. Медиите търсят ефект и съответно шок. Ужас. Да. Виждате, текста го виждате така, както е публикуван от медията, т.е. нали, не сме го поправили ние, като има правописни граматически грешки, нали, са си от медията, не от нас. Медицинска сестра е починала при трудова злополука. И община Ловеч мълчи и укрива случаят. Когато се стигне до тежки случаи, страда и фирмения имидж. Нека да не забравяме. Медиите публикуват информация, търсят информация, така че и имиджа на фирмата, тук не говорим само и за човешки живот, и обезщетения, но стигаме и до тази част. Но какво точно се е случило? Това виждате как го е описал медията, но как го описва инспекция по труда, ще ви кажа аз. Инспекция по труда казва следното. Към момента на инцидента персоналът на детска ясла е почиствал помещенията и е подготвил за прием на деца. Пострадалата е на длъжност медицинска сестра. Тя е работила сама, качена върху стол, от който е почиствала прозорец на едно от помещенията. Колегите й чуват шум и я намират паднала от стола с кръвотечение от главата и носа. Приета е по спешност в болнично заведение, където е оперирана, но за съжаление по-късно умира. Това се е случило от нищо нещо. Но какво казва инспекция по труда? Като причини при нейното разследване, не говорим за съда какво вече е открил, но за инспекцията. Първо, при извършената оценка на риска не са идентифицирани опасностите при работа на височина, свързани с почистване и хигиенизиране на работните помещения. С други думи, когато е извършена оценката на риска, съответно, там в картата, да я наречем, както често използваме, никъде не се описва въобще в тази оценка, че се работи и на височина, защото има такива дейности. В случая дори ги извършва медицинска сестра, която пък по никакъв начин не влиза в задълженията. Ти, когато не си идентифицирал опасността и съответно оценил риска, е малко трудно да предвидиш и съответните мерки. Стълби ли ще използват? Ще ги проверяват ли тези стълби? Някой ще подаде заявка ли? И за първо да се купят въобще тези стълби? Как точно ще става? Какво ще ползват? Какъв тип? Ще бъдат инструктирани, обучени. И съответно, след като не е идентифицирана тази опасност и риск, инспекция по труда идентифицира, установява и казва, по време на проверката е изискана, но не е представена писмена инструкция за безопасна работа при извършване на дейността по чистване и хигиенизиране на работните помещения, включваща и работа на височина. Вижте, тук не е необходимо да бъде инструкция за дейност. Много често така ми се обаждат колеги и казват, искам инструкция за каква си дейност, за работата на куриер. Не е задължително, нямаме такива. Единствените дейности, при които е казано, че за дейност ще бъдат инструкциите за безопасна работа, извинявайте, това са строително-монтажните работи. Иначе имаме наредба 7 от 1999 година, която казва, че при използване на оборудване, което носи риск за живота и здравето, работодателят разработва писмени инструкции с 4 точки. Условия за използване на оборудването, предвидими ненормални ситуации, изисквания за безопасност и здраве и извлечени от опит заключения за безопасната работа с оборудването. Така че в случая, да, те може да нямат инструкция за почистване и хигиенизиране, но да имат инструкция за работа на височина или инструкция за използване на стълби, ако евентуално има такива, инструкция за използване на дезинфекционни и почистващи материали, инструкции свързани с оборудването, дали ще е прахосмокачка или нещо друго, ако е по-специфична, инструкция за работата с мопа, защото то може да изглежда смешно, но има някои специфики. Зависи какъв е мопа. Зависи, да.
И с това ще са изпълнили изискванията. Не е задължително да бъде точно инструкция по почистване. Не е проведен извънреден инструктаж за неспецифична за длъжността дейност на пострадалото лице. Трето. Вижте, само 3 неща, но достатъчно да доведат до сериозен проблем. Защо? Не е идентифицирана такава опасност. Възлага се или пък по свое желание е решила жената, ама с яснотата, нали, че тя ще го прави, то съвсем така самоинициативно и никой да не знае, че тя е взела почистващите материали. Нали, вероятно това е и практика дори. Така, колеги, колко от вас, така като се позамислят, могат да се сетят за неспецифични дейности, за определени длъжности в вашето предприятие, за което ние, да не кажа много често, винаги изпускаме част от тези неща по безопасността. Имаш нещо предвид конкретно ли, доктор Ке? Имам предвид онзи прекрасен текст в длъжностните характеристики, както и други задачи, възложени от прекия ръководител. Аз ще ви кажа, като отида в офис, чисто административен офис, примерно една IT фирма, и питам къде ви е стълбата, и те, не, нямаме тук такива работи. И после отиваме в стаята на почистваш персонал, в някаква стаечка, където държат нещо и хоп, там цъфва една стълба. И аз какво? Тази? Тя само от време на време, като украсяваме за празниците. Чудесно, кой украсява? Ние. Добре. И оттам нататък тръгват нещата. Тоест, има ли такова нещо? Има. Или как го правите? Пък другия ми въпрос е, добре, виждаме една хубава украса и казвам, кой я направи? Ние я направихме. Браво, поздравление, съответно казвам аз. Как я направихте? Как се качихте до там? Взехме стълбата от еди къде си. И се тръгна с извънредния инструктаж и инструкцията. Нали? Не трябва да ги подценяваме тези неща. Някои простички, понякога неща могат да спасят живот. Как можем да избегнем извънредния инструктаж? Когато сме идентифицирали, че това е възможно и го има в оценката на риска и още при инструктажа на работното място имаме такава тема. Още в инструктаж на работното място ние сме включили използване на стълба, може да е рядко, но ние сме го включили, оказали сме къде, как се проверява, какви са правилата за използване и тогава няма да е необходим извънреден инструктаж. Но ако това не е в инструктажа на работното място за съответната длъжност, ще трябва да имаме извънреден инструктаж при първия път, когато възлагаме да се прави.